На 26 март в актовата зала на основно училище Свети Свети Кирил и Методи в село Челопеч се проведе събитие по проект за смекчаване и адаптация към изменението на климата в малките общини. В проекта участват общините Челопеч, Златица, Копривщица и Мирково с учебните заведения там. Като част от проекта се проведе междуучилищно състезание по въпросите за опазване на околната среда и климатичните промени. В фоайето на училището бяха изложени макети на ученици от основното училище, показващи красотата и биологичното разнообразие на планетата. На училищното състезание присъстваха представители на домакините от община Челопеч и основно училище Свети Свети Кирил и Методи, както и гостите, представители на община Златица и средно училище Свети Паисий Хилендарски, община Копривщица и средно училище Любен Каравелов, община Мирково и основно училище Георги Бенковски. Ученици от Челопешкото училище поздравиха гостите с кратка програма. Те пяха, рецитираха и играха пиеса с екологична насоченост, като акцентът падна върху опазването на природата и ресурсите на планетата. После всеки училищен отбор представи какво е направено в тяхното населено място по съвместния проект. От Златица разказаха за домашни компостери, за биоразградими отпадъци и за поредицата екоинициативи с грижа за природата в училището там. От Копривщица споделиха за изградената фотоволтична инсталация за сградата на младежкия център. Стана ясно, че в Мирково по проекта са предвидени соларни инсталации за нуждите на училището и детската градина, а в Челопеч са изградени фотоволтична инсталация за сградата на училището и зарядна станция за електромобили на обществения паркинг, захранена от фотоволтаици. Събитието продължи със състезание между четирите училищни отбора. То започна с викторина с въпроси на екологична тематика и продължи с забавни игри със същата насоченост. Отборите показаха знания по темата и много спортен хъс. В крайна сметка всички бяха победители и получиха награди. Всяко училище получи и по 50 соларни лампи, предоставени по проекта, който е на обща стойност близо 900 000 лева и ще бъде финализиран през месец април тази година.